казвам, че Конституцията, според доклад на правата на човека, е част от членската свобода да контролира тялото и свободата си. Не е правило никой, това го казах, да ограничава свободата на другия, нито да посяга върху чуждата телесна неприкосновеност. Вижте, аз не отговарям за действията на някой човек, на който съм назначен с отзревен защитник. Вашия клиент доказано е извършил 5 престъпления за един ден. Вие казахте, че ние го тормозим, като го снимаме. Вие го тормозите, защото го снимате в близък план, който нямате право. Така ли съдията позволи? Съдията не ви е позволил да го снимате в близък план. Право на всеки човек е да не бъде фотографиран без негово съгласие. Съдията ви е дал общ план да го снимате отдалече, както аз не ви давам право в момента да не ви давам право да ме снимате от близък план. Това не решавате и моите права.